И така, здравейте, приятели! В днешното видео ще правя с вас влог, а именно днес ще ви покажа една много хубава визия, която е много хубава. Така, ще ви трябват, разбира се, кремове, нови моите червила, каквито имате, и някакви такива очила. И косата ми всъщност трябва да е къдрела. Ако не искате, не може и да не е къдрела, може и да е къдрела. Нека първо да започнем с кремила, който е най-труден. Така, ето, цветовете вече ги знаете, които ги виждате. Сега, хора, ако имате блестящи такива, ако имате блестящи нюанси, използвайте ги, защото ще ви са доста нужни. Ако не искате блестящо, може и без блестящи нюанси, но трябва да имате същите цвет. Може и други, може и същите, няма проблем. Така, хора, първо трябва да използвате такова лилаво, светло лилаво трябва да използвате, което трябва да го нанесете ето тук. Ето тук трябва да го нанесете. Ето така. Получи се. Добре, доста се получи. И другото око трябва да направим. И на другото око слагате същия нюанс. Слагате същия нюанс в същото количество. Така. Ето сега така. Обаче трябва сега да сложите светло-розовото. Трябва да сложите светло-розово. Ето така. За да сте. Ето как се получи. И сега трябва да сложим и злато. Ето тук в краищата трябва да сложим злато. Ето как се получи крема. Чакайте тук да ги изтрия тези неща. Само с... изтрих ги вече. Ето и как се получи крема. Много красив. Ако искате, може да си го направите и потом. Сега остана и време за червилата. Разбира се, аз ще взема ето това червило и ще пробвам, разбира се, лайфхак. Така, взимаме крем някакъв крем. Някакъв цвят от кремовете ви. Така. Взимате си безцветното червило, което не искам да го развалям. Слагате го тук и размесвате. Вътре. Пъхате. Хора, остана. Почна да става, ама то сигурно кога ще стане, така че нека да нанасяме. Не си отива. О, стана розово, хора. Стана розовата. Ето и как си. И сега дойде ред за косата, която трябва да е пусната. И трябва да я правим добре. Ето така. И последното нещо, което трябва да добавим, е ето тези слънчеви очила. И ставате брутални. Ето така се получава и визията. Оценете я долу в коментарите
колко и давате. Чао от мен, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. Чао от мен!